За, 0 против, 0 въздържали се. Предложението беше прието. Колеги, преминаваме към разглеждане на точка 17 от дневния ред. Приемане на решение за създаване на селищно образование с местно значение курорт Даулите, землище на град Сливен. Колеги, водеща е Комисията по инвестиционна политика и устройство на територията, която го подкрепя. Не виждам всякакви изказвания. Гласувам. Комисиите, които го разгледаха, го подкрепят. Не виждам всякакви изказвания. Гласувам за точка 17. Има изказване. Да, господин Филип Кънев, заповядайте. Уважаеми господин Радев, уважаеми колеги, ние имаме въпрос по отношение на това предложение, по какъв начин ще се стигне до образуването на ново селищно образование, имайки предвид, че според становището на директора на Агенцията по горите, промяна на предназначението на горски територии не е възможно за изграждането на частни обекти в тези територии. Могат да бъдат изграждани единствено държавни и общински обекти. Тоест по какъв начин сформирането на селищно образование ще подобри инфраструктурата на тези територии. Благодаря ви. Благодаря, господин Кънев. Други изказвания? Господин Радев, заповядайте. Уважаеми колеги, това предложение и следващото за Кърандила, ще отговоря на конкретния въпрос. Да кажа първо каква е целта ни, до която искаме да стигнем. Имотите на Кърандила и на Даулите да не бъдат публична собственост, да могат да се продават на собствениците на сгради, които искат да инвестират в тях и да ги развиват, и в крайна сметка урбанизираните територии на тези две места да могат да се развиват. Сега в момента там наистина е горски фонд, част от територията е в природния парк. На практика и да имат собствениците и инвестиционни намерения, могат да се разпростират само в ремонт на съществуващите сгради, без да могат да правят нищо друго по тях, като реконструкция, пристрояване, настроение, което изисква съгласие от собственика на земята. Дълго време сме мислили по този въпрос. Два пъти сме изпращали предложения на областните управители в годините да предприемат необходимите процедури. Доста е дълъг и трънлив пътя, по който тръгваме. Искахме това да се инициира от държавата, която е основният собственик на всичко там, на Кърандила и на Даулите. Явно няма такава воля. Ще начертая само, понеже е доста сложна административната процедура, само ще маркирам етапите, когато решим да образуваме селищно образование, като устройствено планиране, общия устройствен план е предвидил да бъдат урбанизирани територии тези две местности. Трябва да се започне процедура за изваждане от природния парк на териториите, след това да се възложи подробен устройствен план, който да предвиди смяната на предназначението на целите територии от горска територия на урбанизирана територия, разбира се там, където има предвидени строителни намеси, инфраструктурата пък, алеите съществуващи сега да станат алеи общинска собственост, така че да могат да се поддържат от общината и да се развиват. В крайна сметка трябва да стигне до там. После вече държавата какво ще прави с нейните имоти. Имаме варианти и в тази посока да поискаме замяна на тези държавни имоти на Кърандила и на Даулите срещу други общински имоти, така че общината да може да се
разпорежда с тях или да ги управлява, или пък остава варианта и държавата да се разпорежда с тях. Но идеята ни е да отпушим възможността на хората, които искат да инвестират там, да могат да го правят и да дадем тласък на развитие на тези две територии. Благодаря. Благодаря, господин Радев. Благодаря, господин Радев. Колеги, други изказвания? Господин Даниел Петров, заповядай. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, инициативата на община Сливен, разбира се, е похвална и този проблем той виси от 20-30 години. Основният проблем тук е, че няма как да стане тази работа, за съжаление, без някаква законодателна промяна, тъй като земите са в Държавен горски фонд, което е публична държавна собственост, и освен това са и в парк Сеникана. И то е изрично написано. Да, трябва нещо да се направи. Ние ще го подкрепим, независимо, че тези на практика решения на Общинския съвет са няма да имат никакво последствие, тъй като Община Сливен не може да се разпорежда с публичната държавна собственост. Тя е извадена извън публичния оборот. И ако държавата няма идеята да промени законодателство така, че това да може да стане, това просто ние нищо не можем да направим. За съжаление. Ние ще го подкрепим, независимо от това, че на практика тези две решения, последователни, на този етап няма да има никакви последствия от тях, за съжаление. Благодаря, господин Петров. Колеги, други изказвания? Не виждам. Гласуваме точка 17. С 35 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме точка 17. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 18. Приемане на решение за създаване на селищно образование с местно значение курорт Карандила, селище на град Сливен. Колеги, водеща комисията по инвестиционна политика и устройство на територията, която го подкрепя, комисията го подкрепят, които го разгледаха. Заявки за изказвания? Не виждам. Гласуваме точка 18. С 34 гласа за, 0 против, 0 въздържали се и точка 18 беше приета.